Вярата е нещо, което движи процеса. Вярата е нещо, което дава огън, дава, прави хората съмишленици. Говоря на този въпрос е Бог. Бог е източника на моето най-голямо вдъхновение и също така Словото, което е Библията. За мен това няма по-вдъхновяваща книга от тая. Казвам ти, аз съм си направила сутрешно време, в което започва деня ми с Слово. Тоест нещата, които чета от нея. И чета пасажи и в ума ми идват толкова неща, защото това е книгата, която изразява Божията любов. Тя изразява това, кой си ти, кой ти казва Бог, че си за Него. Също така, винаги в живота ми съм се чудила кое е правилно и кое е грешно. Защото в този свят много често, т.е. повечето неща, които света ти казва, че са добри, те не са. И ти от опит ги разбираш това нещо, но аз съм знаела, че трябва да изучавам вярата ми, за да намеря своята идентичност. И по този начин, наистина, в Библията има отговори. Но истината и само истината може да направи свободен, както казва Словото. И аз все повече, знаеш, музиката, която подготвям сега в новия сезон от живота ми, е музика на вяра. И такава искам да правя. Наистина знам, че тази музика ще даде на хората повече неща. Искам да пиша неща, свързани с вярата ми, които да дават вяра на някой, които да насърчават, да привдигат. Искам музика, която е слънчева за душата на някой, или пък да е утешителна, или пък да е... И ако изучаваш характера на Бога в Библията, Бог е той, който може да пренареди времето ни, и в Словото пише: извикай ме в ден на напаст и аз ще те избавя и ти ще ме прославиш. Като попаднах на този стих и още обещания, които Бог дава за нас, защото като кажеш името Исус, казва се, че това е името над всяко друго име. Тоест, че в духовни места стават неща. Знам, че отивам в тая тема много сериозно, но ти казвам, че това е сериозно, защото това знам, че е спасило живота ми. И аз нямам съмнение за това. И хората ще кажат: просто вярваш, просто имаш впечатления, просто четеш една книга. Не, книгата не е просто книга. В нея има сериозни неща, в които има дух и истина. В думите има живот, има субстанция, която има сила в думите. Това е, което искам да кажа. И в тях има неща, които задвижват процеси. Ти взимаш решения на база на твоите впечатления, на база на твоите вярвания. И така. Просто това е, което важното бих казала за моя живот, което бих казала на всички хора, които ще гледат това видео, че аз в друго може да нямам уверение. Но в едно нещо, на което бих посетила живота ми, е това, че Бог е абсолютно реален и Той наистина ни вижда, и Той наистина ни чува, и Той ни обича.